Всеки месец от 5 до 10 възрастни във Варна научават, че страдат от диабет. На 40 деца всяка година се поставя диагнозата в клиниката по детска ендокринология и диабет към многопрофилна болница Света Марина. През миналата година там бе открит център за лечение на захарен диабет тип 1 с инсулинови помпи. Модерните апаратчета все още не се прилагат масово заради цената на помпата, както и заради поддържащото лечение, което е близо 300 лева на месец. Пред Народното събрание, Министерски съвет и Националната здравна каса този месец отново е поставен въпросът здравната каса да плаща консумативите за инсулиновите помпи при децата. Все още чакаме отговор, каза началникът на направление педиатрия в болницата доцент доктор Виолета Йотова. Около 13 000 души във Варненско с диабет. Още толкова не подозират, че носят това заболяване. Често пъти диагнозата е ясна, но пациентите не се лекуват. Ако заболяването се наблюдава от специалист и се провежда адекватно лечение, в 80 на 100 от случаите хората с диабет имат нормална продължителност на живота, категорично са специалистите. До края на декември се очаква Асоциацията на диабетно болните във Варна да открие информационен офис в центъра на града, каза председателят на организацията Мария Брусева.